Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Намираме се на гости при Кобрат Пулев, един от най-известните български спортисти, не само боксер, но и спортисти. Човек, който носи славата на България навсякъде по света. Господин Пулев, благодаря ви, че направихте в вашия дом, вашия втори дом. Залите, всички зали боксови са нашия дом, защото така сме отраснали и така е. Няма как. Това е нашата работа. Вие си тренирайте, няма проблем. Вие сте живяли известно време в Пловдив и там сте започнали. Какво спомните от първите години? Не съм живял в Пловдив. Моя баща беше от Пловдив, Бог да го прости, Венко Пулев. И той така ни показа Пловдив, показа ни бокса. Той ни даде абсолютно всичко, което сме и аз и брат ми, а и моите сестри, по-големи. Така че, нали, всичко дължиме на него и на майка ми, естествено, но той така се занимаваше и той беше човека, който беше маняк на тема бокс, на тема книги и така. Той е от Пловдив, така че ние сме, нашата кръв е наполовина от Пловдив, така. На 13 години... Ние, като цяло сме от село Баня, той също... Вече град, да. Но тогава беше село. И оттам, да, оттам даже леля ми е разказва много, много интересни неща за назад в времето, за нашите корени и как по турско робство, как се крили, къде ни е била къщата, как се опазвали децата, как са ги крили децата и така. Какво ви липсва от детските години и какво спомните най-много от тези штури и първи години в Пловдив? Ами от детските години всичко липсва, защото когато сме деца, е супер безгрижно, има игри, има смях много, нищо не е на сериозно. Затова аз на много хора, даже много пъти казвам, че човек, колкото и да е напрегнато, каквото и да се случва, той трябва да разсъждава така, както е разсъждавал на 17, т.е. да бъде толкова отпуснат. Естествено, не да бъдем толкова наивни и глупави, защото на 17 години няма как, ние сме зелени, няма опит човек, а когато вече добие опит, добие, нали, почва да се занимава, да работи, да се занимава с дадената професия и той натрупва стрес, умора, нали, ежедневието го мачка, докато много пъти казвам, нали, човек трябва да остане толкова безгрижно да мисли, както когато беше малък, защото... Нали, сещате, че почти всяко едно дете, дори да има пари, дори да няма пари, дори да е бедно, то е винаги усмихнато, защото то не може да ги оцени до така степен нещата и не го интересува. Няма напрежение, няма и не може да има напрежение, защото то самото не се напряга, не е толкова отговорно. А какво ви липсват тези години? Ми всичко, игрите, липсва ни безгрижието, детските игри, нещата, които... Съвсем нормалните игри. Играхме много футбол. По цял ден играхме футбол. Да, знам, че вие сте започнали с футбол. Не са като сега днешните деца само на телефоните, големите и ние хора сме също на телефоните. Едно време само футбол, игри навънка. Баща ми не можеше ни прибере да обядваме, да вечераме. Гонеше ни по градинките, за да ни прибере. Защото аз викам, тата, още 5 минути, още 10 минути, той вика, ще слезна, той не викаше от балкона. Вика, ще слезна, това обаче вече в София става. Ние сме отраснали в София, но много пъти баща ми ни е водил в Пловдив. Та да не се отметвам. И той не можеше да ни прибере от градинките, слизаше долу и играме футбол и той ни гони, вземе ни топката и чак тогава спреме. Защо смени в началото на спортния път амплуата от футбол? Се приоритира към бокс. Защото ние съвсем случайно почнахме с футбол с брат ми. Брат ми беше пред блока с мене и ми биеше дуспи на една врата. И аз се хвърлях като вратар. И се хвърлях много добре, без никой да ми показва абсолютно нищо. Само това, което съм гледал по телевизията, тогава Боби Михайлов, нали, световното по футбол. И това, което съм гледал от телевизията, това и така го правях. Просто талант. И един човек спря, гледаше ни половин час. После дойде при нас и вика, вие искате ли да дойдете да тренирате футбол? Вика, аз съм треньор в ЦСКА на червено знаме, заповядайте утре да дойдете. И ние отидохме, обаче баща ми не му беше това нещо на сърце. Футбола вика, да, много хубав спорт, един от най-красивите спортове,
Но вика, това не ми е моята любов. Моята любов е бокса, защото бокса е, вика, най-мъжкият спорт и най-уникалният спорт на света. Това бяха неговите думи. И така, заведени, т.е. ние сами отидохме с други деца в ЦСКА, след това той ни каза, бе, и за футбол мога да ви тренирам, но не ми е на сърце. И то като няма едно дете, кое да го бута, то рано или късно се отказва само, защото то е непостоянно детето. И така. Горан Брегович казва, че талантът е като паста за зъби. Трябва да го натиснеш, за да излезе. Кой те натисна тебе в бокса? Ими, талантът според мен не е като паста за зъби. Според мен талантът е човек така се ражда. Или го има талант, или го няма. А вече това да го изкара от паста за зъби, си трябва някакъв натиск, да. Но баща ми ни натисна. Той така не толкова директно, като на игра ни го направи. Елате да ви покажа, да потренирате, да си знаете, да се защитавате от другите деца. И ние, понеже ни беше интересно, днеска, утре, това е по едно време, гледам, ние си тренираме всеки ден. Нали? По едно време почнахме и дворазово. И така. Брат, ти си бил, естествено, като всеки професионалист на аматьорския ринг, участвал си дори на Олимпиадата в Пекин. Кой те най-ценният медал, най-ценното отличие и защо? Всеко едно отличие е много ценно. Няма най-ценно, защото и трети на световно, и за аматьори, и европейската титла за аматьори, и европейската титла за професионалисти. Изобщо всяка една титла е трудна и ценна, защото аз съм я извоювал с тия две ръце, с психиката си, с твърдия си характер. Аз съм я изживял. Това е моят живот. Дал съм си дните, дал съм си времето за този спорт и за тези титли и за тези медали. Така че всеки един медал ми е ценен. Примерно някой път ще дойдете вкъщи и ви покана да видите колко медали имам. Просто всеки един медал, като го погледна, той ми е история. Той е мигове, моменти, които аз съм преминал и съм изживял, които са моменти не да отида на почивка и да харча пари, а са моменти на трудности, на препятствия, това да успея да преодолея себе си. Това е най-велико. И мигови, който е най-ценен, който няма да забравиш никога от аматьорския бокс? Нито един няма да забравя. Естествено, когато съм взял най-големите си отличия, европейската титла за аматьори, европейската титла за професионалисти, интерконтиненталната титла за професионалисти, когато станах официален претендент за първ път за световната титла в тежка категория, сега пак много, много, много. Това означава ли, че при вече като професионален боксер, също всички успехи, които имаш от 27 мача, 26 победи, и оттам нямаш някакъв най-запомнящ двубой, който никой не би забравил? Имам запомнящ двубой с Травис Уокър, когато за интерконтиненталната титла беше много тежък матч. И беше наистина много тежък матч, мога да ви покажа и снимки, и той има и видео, което, нали, то се вижда. След матча имах някъде към 20 и няколко шева по лицето и така не приличах много на човек, но винаги с усмивка, с позитивизъм, защото за мен важните неща са съвсем други от пари или от нещо подобно. Да, точно, парите промениха бокса и го направиха до такава степен комерциален, че гледаме сега с последния двубой, който беше боксер, който изпадна два пъти на нокаут, стана равен матч. Парите, кое не са променили, ако ми кажете една област? Да, ясно, но да, ясно, спорт ли е вече това? Ами журналистика ли е вече това? Всичко не, е пари, не, медиите са... Ето, ами то всичко е така, но аз смятам, че бокса си е бокс. В крайна сметка, колкото и пари да има, каквото и да има, в крайна сметка, накрая двамата души се качват в ринга и там се решава кой е по-добър. Именно затова спорт бокса продължава да бъде толкова интересен, зрелищен, да се пълнат стадиони по 80-90 хиляди човека и да се дават луди пари за бокс, за първите редове, за назад, и хората да ходят да гледат бокс, защото има зрелище. В крайна сметка парите остават на страни и в един даден момент двамата души се изправят. Именно затова хората идват и гледат, и затова телевизиите по цял свят плащат толкова много пари, за да може да... защото има интерес. Не е само пари. В тази връзка смяташ ли, че на някой матч си бил ощетен? Всеки един спорт
има субективизъм и... Ми да, и, нали, его са Тайсън Фюри срещу Уайлдър, но е, дадоха равен матч. Равен матч стана. Ми, нали, всеки го е видял различно, никой не го очакваше, нали, но въпреки всичко така се получи. Смятам, че не е съвсем незаслужено, но пък за мен лично можеха от тук, от така през телевизора, можеха да дадат на Уайлдър. Оттам пък има хора, които се чук в щатите, те пък викат, не, тук изглеждаше, че Фюри би. Нали? Но аз смятам, че един равен матч, ще е на по-късен етап, ще направят още един матч и ще се реши кой е по-добрия. Имате един страхотен термин, крив боксер. Кой от тримата, Уайлдър, Фюри или Джошуа е най-кривия за вас? Фюри е доста крив. Фюри е много нестандартен боксер. И двамата Фюри, той, който аз победих, и другия, нали, те са и двамата са много нестандартни боксьори, те са братовчеди и такъв им е стила. Такъв им е стила. Аз Хюи Фюри не можах да го нокаутирам в зала Рен Армец, но пък го така пречупих, смазах го психически и той се обезвери, което е по-ганното, защото аз им казах, ако искате реванш, готов съм, но те няма как да искат реванш, защото той се видя безпомощен. Най-лошото нещо е, когато човек е срещу другия човек и няма какво да му направи. Нали? Ако каквото и да се случи и да го нокаутират, нали, мокам е късмет, защото в нокаута е известна доза и късмет. Но когато не виждаш какво може да направиш и няма начин, той е безсилен и той се отчаива и няма как да иска реванш. Срещу Кличко, сега срещу Фюри направи впечатление страхотното ви израстване, най-вече в защита. Някакси срещу Кличко бяхте като че ли по-самоуверен, по-тинейджерски проведохте в бокса, сега обаче явно много сте работили. Вярно ли е това? От тогава минаха няколко години, трябва да съм пълен глупак, да не си взема поуки и да остана на едно и също място. Ако бях останал на едно и също място, нямаше да ги има тези победи. И то закономерно победих, закономерно всичко, цялата този обем от работа, който сме свършили, дава резултати. Тъй като това интервю го правим на Никол Ден, вие утре казахте 17 по щата, по лични въпроси или нещо свързано с спорта? Естествено, моите лични въпроси са с спорта. Спорта при мен е начин на живот, при мен спорта е моя личен живот също. Бокса, треньорите, които са около нас, те са ни като втори бащи. Ние сме абсолютно всеки Божи ден в залата. По два пъти на ден, по един път на ден, но ние сме в залата. Ние сме свикнали да идваме в залата и това е нашия дом. Така че и там отивам на този матч в Нью-Йорк на Ломаченко, който е един от най-добрите боксьори в момента в света. Средна категория и там ще преговаряме с Топ Ранг, които искат да направим следващия мой матч в Щатите, именно в Нью-Йорк, най-вероятно. И би бил много интересен, спрягат се някои противници, но все още няма нищо потвърдено. С тях ще се срещам, те са едни от най-така големите промотори в Щатите. Най-голямата телевизия имат те, ESPN. Изобщо за съвсем друго измерение говорим. Бяхте на постоянно в Пловдив да изберете зала за брат ви. Това означава ли, че си спрахте на Колодрум за март месец или все още не сте решили? Нямаше много избор да избираме, нали, зала. Става просто, че тази зала, която е направена, е прекрасна. С някои така, нали, недоизпипани неща, но залата като цяло е много хубава. Хората, които я стопанисват, са много приятни, открити са, отворени са, дават я безвъзмезно почти. Изобщо всякакви условия за да се направи там спорт. Но аз поне съм прецизен, пак имах някакви леки критики, защото това са съвсем дребни детайли, няма смисъл да ги коментираме. Въпросът е, че Пловдив, според мен лично, е най-боксовия град в България. Именно защото там се провеждаха много години странджата, заради там един от шефовете на бокса преди. И ние там сме провеждали много тренировъчни лагери. Изобщо хубав град, нашите корени са оттам
и искаме да направим, защото не смятам, че България трябва да бъде само София, София, София. Има наистина, на всеки един от нас няма да му стигне, мога да ходим по Малдиви и да ходят на където си искат хората, нали, да се правят на каквито искат, но именно България, дори само една нашата родина, България, ние не може да я обходиме и да я изследваме и да я видиме, цял един живот не може да ни стигне. Малдивите избиват комплексите, тук ги питате някои местности в България, няма да го знаят. Нямам такива аз комплекси изобщо и не ме влекат тия неща. Не, аз казвам по принцип, че не ме влекат, а пък всеки си избира, всеки си избира. Те им стане студено и отиват на топло. Значи това показва, че не оценяват зимата, не? Защото тя зимата си има своите красоти. Ми как? Зимата е нещо уникално. Има държави, има кътчета в света, на планетата, които са много, които нямат зима изобщо. Те си мечтават да карат ски и ходят по други, докато ние всичко имаме тук. Така че... Да, ще да завършваме, няма да завършваме. Първа ще отваряме. Вярно ли? Излезе новина от това, което казахте, че Пловдив трябва да очаква в едно така обозримо бъдеще да бъде домакин на една боксова гала вечер, по подобие на тая, каквато беше в... Да, със сигурност, на този етап сега, нали, аз отивам в щатите в Нью-Йорк, за да договарям следващия ми матч. Докато брат ми, ние затова дойдохме в Пловдив и той беше с нас, на по-другия ден дойде и именно затова бяхме там, за да може да видя, аз лично да видя залата, защото така друго е човек да я види, а и Пловдив си ми е така носталгия. Да, ние имаме там роднини, които също виждам, леля ми, която е на 86-7 години вече. Искам да спомена. И тя така винаги всеки път, когато ходим в Пловдив, аз се обаждам и я виждам. Тя е сестра на брат ми и е един много готин човек и е човек, от който много може да се учи. Твоята победа над Фюри, в нашето предаване ние обявихме, казахме няколко реплики, обадиха се двама или трима зрители. Лично поздравиха и теб, и брат ти, и така настояваха, ние дори в този момент разбрахме, че имате така пловдивска жилка, настояваха, че тази победа всъщност е победа не само на българския спорт, но респективно и на пловдивския спорт. Така че това имах предвид, като казах да спорим. Българският спорт е 50%, а другите 50% са Пловдив. Точно и специално. Сега ние сме ходили много пъти в Пловдив, не защото малки деца са искали да видят Пловдив толкова, а баща ни показваше, учеше ни, показваше ни кое какво е в Пловдив. Винаги сме ходили там да виждаме неговите братия, сестри и ни развеждаше, показваше ни къде е, как е израснал той, къде е ходил, кое какво е. Изобщо Пловдив е един от най-така градовете в България, който има много забележителности и трябва хората, не се обръщам към кмета, защото вече хората диктуват нещата, хората в Пловдив да бъдат по-будни и да настояват тези забележителности, да ги направят, да бъдат по-изпъкнали и хората, да идват повече туристи. Не може да не се съгласиш, че в бокса, като във всеки спорт, има малко или много така привкусна политическа конюнктура. Има ли нещо и в твоя случай, ето сега трябва, ти си законен претендент за, така, да, за световната титла, но едни такива бавения, пък ще има реванш между този и онзи, между Хикс, Игрек и Зет. Не се ли намесва тук нещо, все пак ти си от една все пак по-скромна така в финансово отношение държава. Има ли такъв момент? Усещаш ли нещо подобно? Не смятам. По-скоро, че аз не смятам, че Англия помага на Фюри или че Америка помага на Уайлдър. Но хората, които са американците, в случая англичаните, при мен е българите, нали, обществото и то по-скоро специални хора, по-отбрани, нали, които имат възможности, те са зад тях и те им помагат. Значи лобита решават нещо? Еми, не само лобитата. Аз пак ще ви кажа, в бокса, когато някой си мисли, че някой матч е нагласен или са подкупени, вижте, забравете го, това не е футбол. На много хора казвам, това
Просто в бокса няма как да се случи. Много пъти съм го казал, защото много хора веднага се съмняват, бе, това нагласено, сега как ще стане равен матч, примерно. Но това е спорта. Именно затова е спорт, защото и във футбола, дори колкото и да са нагласени мачовете, пак става нещо неочаквано. Брат, как няма да има съмнение при положение, че ти излизаш на ринга и знаеш, че дори да загубиш, какви пари взимаш? Това го няма в нито един спорт да знаеш, че загубиш, ще вземеш определени пари. А, и футболистите знаят какви пари ще вземат. При загуба. Да, при загуба, при победа, те си знаят. Те си знаят горе-долу, горе-долу, ако вкарам гол, ще вземат толкова. Без да вкарам, си взимам толкова. Той си го изиграва матч. Нали сте гледали футбол? Вие коментирате постоянно футбол. Не така, аз съм запознат с вашето предаване. Коментирате постоянно футбол. Ми, има си футболисти, които той си е марда, той си тича и си чака да свирне последния съдийски сигнал и да си ходи с гаджетата, си вземе хонорарчето и това е той бездушен, равнодушен човек и така си му минава матча. Кой ги знае, са се напивали и знаят си и при тях, но в бокса, нали, в бокса е хубавото нещо, че се качваш да побеждаваш. И до някъде това нещо е хубаво, нали, че предварително се уточняват хонорарите и от тях не зависи развоя на матча, не зависят хонорарите. Тоест, малко или много, в крайна сметка, боксера се качва и играе за бокса, а не за парите толкова. Защото, нали, той не играе да победи, не му е стимул парите. Нали, в крайна сметка... Каквото натежава в съвременния професионален бокс? Какво ме натъжава? И почти нищо. Почти нищо. Натъжаваме, че в България няма толкова силно развит професионален бокс. Но това ще дойде с процес на време и на интереса. А както виждате, ние където и да ходим, сега ще видите и в Пловдив, каква уникална и грандиозна гала ще се получи. Надявам се, брат ми, противника, който ще излезе срещу него, брат ми, да го победи, защото от тук нататък и той ще играе с много сериозни противници, които трябва да преодолее и няма да му е никак лесно. Затова ще бъде една уникална гала, която със сигурност хората, които ще присъстват, ще останат впечатлени и ще помнат дълго време. Брат ми, имам упълномощен съм да задам така от името на едни 17-18 годишни тинейджери един въпрос. Кога ще настигнеш брат си като така в ролята на съпруг и на баща? На баща, ами трябва да почнем да работя по тази част, защото вече е крайно време и даже леко изоставам така. Но аз мисля, че някои неща в живота, както и при баскетбола, примерно, като вкараме, нали, единия гол или кош, и при футбола, като вкараме един гол и то отпуши и тръгва. Така че въпрос да започна. Каква е цената на славата, ако брат, в този спорт? Еми, цената на славата, смисъл, в какъв смисъл цената на славата? Ами, примерно, какво ти пречи това, че си много известен, можеш ли спокойно всякъде да явиш спокойно? Защото цената на славата... Еми да, защото ти навсякъде отиваш и не можеш да бъдеш без да бъдеш за обикновен фенове от хора. Да, така е. Обикновеният човек, сега и гледах в Big Brother, и те влизат и трябва да им кажат, нали... И те се притесняват да кажат, че е обикновен. И му казаха на един обикновен, че бил, и те се обижат. Обаче. От моята гледна точка, нормалните хора, те не могат да си представят каква свобода имат. Защото това е огромна свобода. Значи да отиде човек насякъде, да си прави абсолютно каквото иска, без никой нищо да му казва, без никой да го снима, без никой да го наблюдава. Нямате представа каква свобода е това и какво, каква отпуснатост, какво щастие и каква наслада. Защото един известен човек, където и каквото и да направи, където и да отиде, просто всичко трябва да му е много премерено. Как го преодоляваш това? Какво правиш? Ами, в смисъл, гледам да бъда максимално отпуснат, доколкото се може в моя така житейски затвор, защото това си е пак малко или много така начин на живот. И то е един вид затвор, но, нали, малко по-друг тип. Особено в България не смятам, че толкова голяма привилегия човек да е известен, защото тук уважението към нашите спортисти е много по-занижено, отколкото в чужбина.
в чужбина, не че минават метър от много неща, но уважението на хората е по съвсем друг начин и по съвсем друг начин гледат на тях. Те просто ги ценят много. Те просто ги ценят като едни съкровища, като едни скъпоценни камъни, които ги гледат, им се радват, им се наслаждават. Тук до тук се излива много помия и много злоба, но това означава ли, че смяташ ни недооценен от успехите, които постигаш? Не смятам, аз говоря като цяло. За мен аз съм оценен, хората, които виждат какво правя, знаят как мисля, виждат какъв човек съм, те много добре оценяват и знаят. Другите, които не оценяват, да са живи и здрави са. Не може да искаме всички да ни харесват, няма такъв човек, който всички го харесват. Но то не е нужно, Не е нужно, но тази енергия, която хората ми я дават по мачове, в абсолютно всичко, аз я връщам обратно в любов, защото обичам българския народ и искам да оставим им нещо, което хората което да промени българина, да ни даде малко повече дух и вяра, да бъдем по-силни и по-мощни. Защото ние сме така едни тракийци от едно време изобщо и в днешно време така духа ни е много, много ниско долу и самочувствие никакво нямаме. Абсолютно. Нашата българска история каква поука лично за себе си си извадила? Какво значи поука? Тя, историята са много войни, много предателства, много нещо. От всека една битка, от всеки един управник, държавник или пишман държавник, нали? Може много да извадиме от всяко едно нещо поуки, но най-важното е, аз за това винаги говоря и може би вече се повтарям и ставам банален, обаче ще продължа да го повтарям, защото това е едно от най-важните неща. Смятам, че когато има дух и любов към родината, към народа си и когато има непримиримост, това пак е част от духа, тогава държавата и народа върви нагоре. Нали? Но това са самите хора. Тъй като в момента няма водачи, има липса на водачи, има липса на държавност, има липса на хора, които са качествени на ръководни постове, има липса на кадри, които да са си на мястото, а не просто да ви вземе вас и да ви сложиме машинен инженер или да отговаряте за пътищата. Просто няма как... Смяташ това, че с родолюбие може да се компенсира, защото тази некадърност на тези, които направляват, няма как да се компенсира с родолюбие? Ще се компенсира и то много бързо, когато не просто родолюбие, а любов към държавата. Когато човек има любов към една държава, той не към една държава, а фактически той, нали, излиза така, че той има любов към себе си. И когато човек заобича себе си, той започва да си обръща внимание и да казва: момент, това тук го правя неправилно, това тук не е окей, това тук... А когато човек не се интересува от себе си, върви 5 за 4, ами няма как да дръпне и да се промени. Нали? Тези големите в тази твоята категория супер тежка, който се бие първо за родината, а после за другите неща. В това отношение като че ли ги превъзхождаш? Не смятам, че съм единствения. Значи много боксьори си играят за държавите и се бият за държавите си. Значи, ти можеш да излезеш там в онзи случай, когато беше контузен срещу Джошуа, но отложи двубоя заради контузите. Можеш да излезеш, ще да вземеш пак немалко пари, но ти се отказа. Един път съм казал, че аз не парите, ама изобщо не са водещото. Нали, парите са необходимост, но те не са водещото. Не? Значи, това трябва да се разграничи, защото когато сложи човек парите на първо място и те да са му водещи, тогава става свинщина. Не? Той вече губи, няма никакви ценности и не знам дали става футболист. Има много свестни футболисти, познати, приятели, интелигентни хора, така че няма да ги заклеймяваме, но става просто, че когато човек започва да мисли единствено и само за пари, тогава това показва, че е морален инвалид. Той просто е усъкътен човек. Брат, 2013 година печелиш приз за родолюбец. Какво означава това за теб и каква отговорност ти носи? Това е една така... Не толкова отговорност, аз отговорността съм си я създал сам пред себе си и моите ценности, но
Това по-скоро е една признателност от хората, за което аз им благодаря. И това е нещо, което така ме тласка и ми казва: пич, по-пловдивски пич, ти си в правилната посока. Нали? И аз продължавам да работя, защото човек, колкото и да е вярващ, колкото и да е силен психически, духовно и всякак, нали, винаги му става готино, когато някой дойде и каже: браво, приятелю, всичко е супер, точно така, ние те цениме, благодариме ти. Ти ли се слагат много по този начин хората около тебе? Не. И смяташ ли, че има хора, които са около тебе за това, че си кобрат Пулев? Еми, тя и любовта в крайна сметка е малко или много интерес, нали? Приятелството също е малко или много интерес, нали? То, нали, самия факт, че си отбираме ценен приятел по еди какви си качествата, пак е интерес, нали? Защото имаш интерес да си намериш точно такъв тип приятел, който да е истински, който да е верен. Нали? Това пак са интереси. Може след интервюто и ние да станем приятели. Ма вие сте и преди интервюто приятели, и след интервюто сте ми приятели. Добре. Аз съм много, даже някой път ме е яд на мен, защото съм прекалено великодушен и прекалено така над нещата. Толерантен, да. Въпреки с хора, които чувам, че са говорили лошо или правят някакви неща, които да ме запоставят. Но това са за мене, аз ги оценявам, не се озлобявам към тях и уча хората, моите приятели ги уча да не се озлобяват към подобен тип нещо. Ние всички сме хора и преди всичко грешиме всички. И това е нещо абсолютно нормално. Аз не мога се озлоба към тях, напротив, ставам и жал за тях, защото те са толкова малки в моите очи, че освен да се смея и да ми е жал за тях, как сами се спират и сами си дават ограничения, няма какво друго да направя. А наскоро завърши бакалавра в Национална спортна академия. С какви оценки завърши и какво ти е бъдещето според? Ами, имам четворки, имам тройки, имам петици, имам шестици. Какво имаш отличен? Ми отличен по бокс, по спорт. По спорт, там ми е силата. А къде си най-слаб? Къде имаш тройките? Ами, тройка мисля, че имах в психологията. Има някой, който смее на добра да пише? О, да. Много ме мъчиха. Значи, имайте преди, че аз прекъсвах. Имаше един период от време, в който прекъснах и преди това, нали, пишеха ми оценки, трябваше да има присъствие, подписи съм събирал, не ми даваха подписи, като не съм присъствал, ходил съм на часове, няма как. Това, че си завършил Национална спортна академия, Васил Левски е една от най-старите, един от най-старите университети в България и така единствения стабилен и истински спортен университет, така че чест е за мен, че го завърших, че успях да го завърша и наистина една хубава атмосфера имаш там. А ще продължиш за магистър също? Да, ще продължа. Като брат и юрист, ти смяташ ли някаква друга специалност или си решил твърдо само спорта? На този етап смятам да не прекалявам в тази част. Няма да си ни време. Нали, в крайна сметка имаме само един живот. Нали? Минавало ли те през... Той е много по-дисциплиниран. Аз съм малко по-така, макар че се стрема... Не. То човек или си го има, или го няма. Това е като акъла. Или го има, или го няма. То няма друго. Нали знаете Радор Алин какво е казал? Ако нямаш акъл на млада главица, не го търсете на бела брадица. Не? Това е така, че човек, той се ражда такъв, просто го доизгражда. Не би ли направил същия житейски ход като Тервил да вземеш участие в едно популярно реалити шоу, няма да му също? Но не, няма проблем. Тогава хората ще разберат наистина кой е кобрат. Това, че споменава Радо Ралин, означава ли, че четеш много? Не чета много, защото нямам време. Това е истината. Макар, че ми се иска да чета, но когато съм в чужбина, чета малко повече. Ми свободното време обикновено се смея с приятели, говориме по телефоните, пишеме, играя шах, играя билярд. Аз съм по игрите, защото съм едно голямо дете. И смятам, че
Да, смятам, че е хубаво човек да запази детското в себе си и да не приема живота толкова чак на сериозно. А до колко младите хора трябва да се подвластна на тая мания интернет? Аз според мен, за съжаление, това е бъдещето и не трябва да го приемаме като нещо чак толкова лошо, защото той интернет си има и своите хубави страни, хубави неща. Все пак едно време ние сме отрасли в един голям апартамент, 400-ен, в който нямаше почти празна стена, всичко беше в книги. И баща ми събираше енциклопедии по 12 тома и ни казваше, ето тук в утрешния ден, като ви потреба дума, която не знаете или нещо, ето тук отваряте, ето примерно тая дума. И ни учеше, нали, как да бъде. Докато днешно време, сега примерно енциклопедии не му е нужно на човек, отваря телефона, пише думата и веднага излиза. Нали, това е едно от нещата, които, нали, е хубаво. Това е една частичка от нещата. Така че много е важно човек да подбира това, което гледа в интернет, а не просто е така да си пише във Фейсбук или да някакви жълтинки или неверни новини. Не. Много е важно човек да подбира, защото аз затова много пъти съм казал, че България вече няма връщане назад. България, някои хора и да искат и да не искат, тя ще се развива все по-надобре и по-надобре, защото ние вече сме част от света, тъй като света вече стана много глобален. Технологиите, въз основа на технологиите, вече няма граници. Ние не сме просто България, затворената България, социалистическата страна. Ние вече сме част от света. Ние сме областта България, държавата България, но всеки може да дойде, всеки може да отлети и да отиде където иска. Каквото е в Щатите, след 3 дена е тук. Така че има и такава световна тенденция, че малките държави, малките икономики, по-слабите държави ще дръпнат много бързо и се извърнат с по-мощните икономики. Естествено, една малка държава не може да сравнява с една голяма, но като икономика, като брутен вътрешен продукт ще бъде, нали, нагоре-долу на същото ниво и същия стандарт, защото именно заради технологиите и заради тази глобализация. Ако, брат, говориш малко като политик, това означава ли, че рано или късно ще имаш интерес към политиката? Не, аз и сега ги имам, аз съм малко или много, аз съм също политик, еми докъде ще стигнат, аз не знам. Защото ще свърши се някаква спорта? Еми бехме подели инициатива с Божидар Димитров, дойде, навиме, трудно беше, не беше лесно, навиме да правим партия, за съжаление почина човека, Бог да го прости, един уникален, това беше човека енциклопедия, това беше човека компютър и човека история. Но почина, за съжаление, това е живота. И той с него така щяхме да правим партия, която, нали, той беше подел такива много сериозни инициативи и идеи имаше, които бяха велики идеи България да стане така, да стане президентска република, което, нали, би било много хубаво, но много трудно осъществимо. Аз тогава му казах, имаш и представа с какво се захващаме. Това не е просто, тук се набъркват много сериозни интереси на много хора. Нали, сещате, че аз съм човек, който няма да се хване с някой измамник. Божидар не беше измамник в никакъв случай, той искаше. За съжаление обаче наблюдавам този момент в България, че повечето хора вече като стигнат накрая, като вече изнемощеят, тогава осъзнават какво трябва да се направи и как трябва да се направи. Тогава стават още по-истински, тогава стават реално истински хора. И тогава оценяват кое е най-ценното, обаче то вече те нямат енергията и силата и вече е прекалено късно. Това означава ли, че си готов да се намеси в големите шамари, между големите шамари? Не, аз никога не съм се плашил от нищо. Нито големи, нито малки, нито още по-големи, нито съм се плашил от ножови, от нищо, нито от оръжия. Но става просто, че ако дойде момент, в който видя, че си заслужава всичко това и видя, че българския народ е осмислил всичките тия неща, които постоянно повтарям и говоря, тогава наистина, като видя, че българският народ е озрял до такава степен, че да и поискат да помогна, аз мога да се включа до някъде в нещо да помогна. Той няма лидери. Хората чакат лидери като теб, не да дойде положението ни полусима, сега да ги поведе. Няма. За съжаление, има лидери, но... Но и на тях им трябва просто така силна подкрепа, трябва им съмишленици, които да им дават сила. Защото тия хора, те са отраснали в друго време, по друг начин,
малко или много са обвързани с това Соня и няма как. Добре, и те са малко свързани ръце. Да, нека се върнем към спорта. Към спорта и към хората. Да. При представянето на книгата Стоичков ти каза, че искаш да качиш Стоичко на ринга, да му оправиш ливачката. Кого би качил на ринга, ма да оправиш не ливачката, ми да го оправиш на ринга? Много хора. Много хора. Ма да го оправя на ринга звучи малко двузначно, но... много хора бих така ги понатупал така, да, понатупал малко, защото... Например, какви имена да ми стане интересно? Много имена. От политиците, особено хората, които са отговорни за България, които говорят глупости и въпреки всичко, за съжаление, много от народа им се доверяват и се подлъгват. Не, брат, нашата пасивност ги кара да се правят каквото искат. Ние сме пасивни. Именно, но въпреки всичко, не само нашата пасивност, а нашата... нашето мислене, нашето прозрение, нашето да се умеят хората да бъдат малко по-проницателни. Това е много важно, защото именно тази проницателност трябва, защото той всеки си говори и си шляпа и си плямпа, нали, ние сега тук това ще направим, обаче отиват в парламента, сядат по тия трибуни и се започва и само като питам за някой, и няма да ви казвам какви схеми и какви неща ми говорят. Направо не мога да повярвате. А има хора, възрастни хора по села, по градове, които са гласували за тях, защото, нали, тази партия... Това е по-добре да направим ринга в парламента тогава. Еми, това ще бъде интересно. Да, ако мога да монтираме един ринг в парламента, това ще бъде много хубаво. Нали? Мога да почна от няколко лидера, от няколко лидера на партии, направо... Те са безумни. Направо ще им покажа много неща ще им покажа и много неща ще оценят. Това, примерно, аз винаги казвам, хубаво е хората, всеки един човек, от време на време да посещава болници, да посещава гробища, да посещава такива неща, да отиде в дом за сираци, да види ценното на живота и важните неща да оцени, защото, нали, всички си живееме ежедневието, смях, това, онова, приятели, пари, то, оня. Обаче всичко това е преходно и не мога да разбера защо тези хора, повечето от политиците, си мислят, че ще живеят по 2-3 хиляди години, като как беше шотландски боец във филма, нали, по 5 хиляди години живееха, докато... Те се прераждат чрез хората, които стават. Просто, обаче някой път тия хора, които остават за себе си, път те ги изпреварат, нали? Така че никой не е застрахован и от нас зависи да живеем добре и от нас зависи да направим така, че да се чувстваме добре и да имаме готини старини и след нас нашите деца и така нататък. Обратно към бокс. Има един много любопитен момент за зрителя. Това е мига преди битката, там меренето на кантара. Това гледане, очи в очи, така, перчене, това шоу ли е или е просто част от битката? Не е шоу, защото когато предстои една такава битка и се среща човек с опонента си, човека, който иска да му вземе мястото, човека, който иска да, деца вика, да му вземе хляба, да му вземе най-всичко, нормално е да има тези игри, дори боища, дори най... Така че това са нормални неща и смятам, че има какви ли неща и Тайсън, и Холифилд, и Ленакс Луис, и много преди нас. Това си е така, защото има напрежение. Когато има такова голямо напрежение, не просто бушуват и ураган става просто... Брат, ние преди малко споменахме, че монтираме един ринг в парламента, обаче наскоро ви на министър-председателя Бойко Борисов подарихте шах. Защо? Еми аз тогава, като му подарих, аз му казах, че, нали, много е важно човек как ще изиграе играта, своята партия. И му пожелах така да изиграе, че да гледа да победи и да гледа да запази всички фигури и да може да от гледна точка на народа да може да победи за народа. Това е така да мисли и по този начин да разсъждава и той шах да му напомня за това нещо. Там му оставихме в Министерски съвет, той да си седи. Няма ли да прешаса този шах?
Еми, той до някъде, да, разбрах въпроса, той до някъде дано да не прашаса, нали? Дано да не го забрави, дано да не го... Да не е просто момент, а да му напомня това нещо. И така. Ако накарахме един спортист да подари на министър-председател един шах, на който да го накара да се намисли, какво прави и как управлява? Еми, вижте, аз ви казах, че една птичка пролет не прави. Не? Хората трябва да бъдат умни. Хубаво. Аз ви казах също, че и България никога повече няма да бъде България, която беше. Не? Тоест, ние се развиваме, защото сме част от света. И повярвайте, България от тук нататък и чакат само хубави дни. Естествено, да не стане някаква трета световна война. Нали? Но като цяло я чакат само хубави дни. Обаче, въпреки всичко, за да може това нещо, тези хубави дни да дойдат по-бързо, трябва хората да бъдат будни и да помагат. Защото вече живеем в такива времена, че ние трябва да повярваме, че ние можем да промениме нашата съдба и контролираме нашата съдба. Вече друго време, което всичко зависи от нас. И не трябва да чакаме неволята. Брат, поне ще каза, хора трябва да бъдат будни. Дай да вземем една инициатива с тебе, ти до година 4 май имаш рожден ден. Да. Да вземем да подарим по едни будилници. Да направим една инициатива общо с тебе и да ги събудим. Хора да подарим по едни будилници. Готово. Дали ще има някакъв ефект? Хората се замислите върху това. Как ми... Аз затова казвам, моите апели и моите приказки са към хората, към народа. Защото ние каквото и да подариме, народа трябва да се събуди. Народа трябва да се събуди, не само политиците. Не само политиците, напротив. Ма те няма да имат друг изход. Значи в един момент нали, диригента вече не е диригент, когато всички музиканти почват да си свират каквото те искат, той вече почва, той почва обратното. Те са диригента, а той е, нали... Именно това е целта. Въпросът е хората да заобичат България, да повярват в България, да повярват в себе си. Всичко ще стане много лесно и бързо. 2012 година ставаш спортист на България. Знаете, моето мото, няма начин да няма начин. Не може да не може. Не, просто няма невъзможност да тия клишета. Няма начин да няма начин. Не може. Като дойде при мен, примерно, някой майстор и казва, аз казвам, това трябва така, така. Тъй като, о, не, това не може да стане. Викам, направо си тръгвай. Направо си тръгвай, що ми кажеш, това не може да стане. Няма. Правиме го точно така, без никакви компромиси, без никакво пестене на нищо. Искам да се направи точно така, както трябва да бъде. Това ще добра полиция помага. Не. Не, това ми помага моят характер и това, че моя баща е бил Венко Пулев, който от Пловдив, и моята майка Христина Пулева. Не? Кръвта ми помага. А майка ти с какво се занимава? Да ми кажа само за бащата. Ами майка ми беше обикновена жена, която героиня, защото 5 деца, нали, в днешно време, нали, виждате, има жени и едно дете и до там. Аз не ги... Аз искаш между 5-7 деца. Еми да, защото аз знам какво е. Защото няма нищо по-хубаво от голямото семейство. Кажи някои думи за сестрите си. Те остават някакси така в сянката на двамата братя. Да кажа, те са готини жени, които си имат семейства, които имат деца, които гледат. Това е задължението на една жена да отглежда децата. Това е по природа е дадено. Затова именно понеже жената ражда децата, затова нейният морал е друг. Затова при нас мъжа като е плейбой не е лошо, а жената като е, нали, почват други думи, нали? Така че не става. За съжаление не става. Аз затова се радвам, че съм се родил мъж. Макар че не трябва ги делиме, за жените живееме. Без тях направо няма смисъл. Много интересна посока. Особено българските жени са едни от най-красивите жени в света. Това го казвам на 100%. Просто и те, като мъжете, нямат самочувствие. За съжаление. Затова жени, мога да се обърна към тях, просто имайте повече самочувствие, защото сте уникални създания и трябва да давате правилния път на мъжете, защото без тях... Нямаме посока.
Айде още някакво въпроса. Скоро в автобиографичната си книга, която ти е... Може ли да съм така леко специалист? Макар че нали, семейното ми положение още е куца в оглед на това, че нямам деца все още, но нали, говорихме, че ще работя. Да. Една футболна звезда, която наскоро представи книгата си, прочетохме в книгата му, че се запознал с така, интимната си половинка пред вратата на туалетната. Брат ти призна, че се запознал с така, своята половинка в живота след бас, целувка. Ти как се запозна с своята интимна половинка? Видях я на едно кафе отвънка, на открито, в... Не. Мене трудно мога закувата. Опита се, между другото, още в началото се опита. Но видях я и от пръв поглед ми хареса. Оттам направих нещо, което не ми е така в мой стил. Станах и отидох аз да я заговоря. И тя така беше вирнула носа. Момиче от добро семейство. Осигурено момиче и нормално да си има самочувствие. За съжаление, нали, само такъв тип жени имат самочувствие и то си мисля, че имат самочувствие, ама това е друга тема. Става просто, че тогава се видяхме и хареса ми, просто ми хареса. И отидох да видяхме се, аз казвам, айде да излеземе, може ли телефон? Тя казва, не, как ще дам телефона си? Аз казвам, ми добре, нали? И тръгнах да си хода. Да, обидързен. Обаче се спрях и викам последно и тя казва, пиши. Нали, тя искаше, но просто не искаше го да е така лесно. Запознахме се, имахме прекрасни така моменти и прекрасен старт. Много хубав и дори романтичен, макар че аз съм много романтичен. Но, всеки боксер. Не знам дали другите са така, но аз лично мога да говоря за себе си, не съм толкова романтичен. В сметка на това пък съм техничен. Така че... Правя много компромиси. Много компромиси правя, защото съм много великодушен, обаче и това е до някъде грешка. И това е до някъде грешка. Смятам, че мъжа и жената не трябва да си разменят ролите, защото ще върват срещу тях си, срещу природата. Жената трябва да си остане жена, да бъде нежна, да бъде грациозна, да бъде мила. Мъжът трябва да си остане мъж. Това не значи да я бие, нали? Но значи, че мъжът трябва да взима решенията, жената може само да дава съвети, може да го насочва, което не е никак малко. Тя, ако всяка една жена знае каква сила има и осъзнае, нали, каква сила има, тя няма нужда, не им трябва да се еманципират и да бъдат до така. Те малко или много си вкарват автогол тази еманципация, защото тя върви срещу тях. Те почват да зяят повече от нас, почват да разбират повече от нас, почват да пият повече бира от нас, почват да пушат повече от нас. Еми, нали, и то в крайна сметка какво става, нали, мъжете вече така, па жените онака. В предварителен разговор говорихме... Това се отразява на целия им живот и те все по-трудно намират правилната среда, защото те си разменили ролите, те са объркани, те се... Докато когато жената е мила, нежна, нали, естествено мъжа трябва да бъде джентълмен, да бъде пич, да бъде мъж. Мъж не означава да я бие или да я руга или да я псува. Мъж означава да се грижи за нея, мъж означава да я уважава. Най-важното. Обрат, в предварителния разговор споменахме за някои пикантни снимки на Андрея в Инстаграм. Да не би дарив, но ще има повече лайкове от тебе. За мен? За какво говорим изобщо? Аз ако почна да се поразговам, нали, да пускам такива снимки, да пуснем разни работи, то, нали, аз ще ги надмина всичките, но за мене не е това ценното. Аз съм и казвал и на нея, че не, тия разголени снимки, тия провокативни снимки, тя е певица и тя има много повече от едни разгонени снимки. Тези разгонени снимки отиват примерно на барманка, на някакъв такъв тип жена. И те си имат готини тела, тези жени, и си ги показват и си... Докато тя е певица, тя трябва да изпъква с пеене, с музика, защото музиката е нещо уникално, нещо велико. Поне за мене. Без музика то няма живот, както без жени. Така че тя би трябвало да показва тези неща, да прави, да твори, защото тя е творец и тя може. А е объркана.
просто объркана. На коя българска песен се просълзяваш? И не се просълзявам на нито една, но, но всички български песни са уникални. Постоянно карам където и има възможност и където свира. Дори вчера бяхме на един пиано бар на един приятел на, на фирменото парти и се окахме в един пиано бар и те, нали, Франк Синатра, то, они, а викаме, бе, дайте българско, бе. Ние какви сме, нали, не умалважавам, нали, чужите песни и творчества, но предимно, нали, предимно да си бъде българско, са пуснете и други, но мене това ми харесва. Мен това ми харесва. Това може да си пееме, това разбираме какво пееме. Посъветвай на нас, средностатистическите българи, какво трябва да правим? Нещо съвсем обикновено в живота си, така че да не се случи тая мрачна прогноза, която някои така дават българската нация да излинее след 50-100 години. И да правим повече деца. За съжаление, това и към мене си го казвам. И не трябва толкова много да мислиме явно. Просто трябва да се правят деца, защото това е много важно. Едно дете може да се гледа и с 2, и с 200. Не? Така че не трябва толкова да мислиме за осигуряване и за това и за това. Нашите родители едно време не са мислили толкова много. Ние не сме имали, не сме живяли в холство, не сме били така в семейство на милионери. Пък ето, че даже напротив, тия ценности, които трябва човек да добие, ние сме ги добили много по-рано. Именно поради тази причина, че не сме били разглезени и нали, да имаме всичко и да не знаем къде се намираме, което виждам в много от подрастващите деца. Два въпроса. Отношение за... А по отношение на децата, мислил ли си за имена? Защото във ваше семейство има невероятна българска традиция. Има и Калоян, и Аспарух, и Кобрат, и Тервел. Брат ми ги зае така, едни от най-хубавите, Калоян и Аспарух. Но аз смятам, че имена има, български истински имена има. Със сигурност, ако, нали, имам дете, независимо момиче, момче, ще ги кръста с български имена, със сигурност ще продължи тази наша традиция, защото ние така сме научени и смятам, че това е ценното. Не мога, не искам нищо да кажа за тия българи, които детето му се казва, примерно Франсуа или Джонатан, но лично моите няма са така. Това е въпрос на личен избор. Или с 2-3 имена, да. Личен избор. Личен избор. Не искам да упреквам никой. Моя избор би бил такъв, със сигурност. Без да се колебая и не бих допуснал жената, дали ще Андрея или която и да е, да ми се наложи и да го кръстиме, примерно. Няма как. Няма как. Дори и жената да кажем, че ще бъде чужденка, макар че това е много трудно. Но няма как да ми се наложи да сложа такова име на детето си. Просто ще воювам с зъби и ногти и ще лаза и пак ще се боря. Каза Андрея, как те възприемат нейните родители? Добре. Добре. Да, добре. В смисъл, баща е горд, естествено с такъв зет. Готини родители, хубаво семейство. Нормални хора, които са много готино семейство, работари хора, които са си изкарвали парите с много работа, така че не може да им завиждам. А 2012 година ставаш спортист на годината, Тервел е втори, Станка Златева трети. Беше силно. Как възпре тази класация? Беше много силно и беше хубаво, защото първите две места от боксьори и то пък братия, нали, беше наистина много хубаво. Какво да кажа? Силни моменти, като се надявам да не бъдат най-силните, и да имаме още много успехи с брат ми и те първо да предстоят най-големите успехи, се надявам и се моля на Господ. А тази година, понеже пак ще има класация на спортист на България, както всяка година, кой смяташ, че заслужава тази година да стане спортист? Нямам представа, нямам такова голямо наблюдение, за съжаление нямам време да наблюдавам абсолютно всички спортисти и тъй като не сме по национални отбори, не мога да ги срещам по лагери тук в България. Единствено, когато ходя на Белмекен някой път, един път в годината ходим, там мога да срещна някой, да си говоря с треньори и да обменяме така опит и да знам. За съжаление също нямам много време за телевизия да гледам,
но така горе-долу ги знам. Нямам представа, не мога да се ангажирам с... Някой личен приятел? Ами Петър Стойчев, но така за него се сещам. Повечето ги познавам, с повечето съм приятел. А с кой си по-близък така? Познавам се, ясно, че се познавам все пак. Ами не знам сега, то близък е много относително. И примерно може да му се обадиш, че отидете на гости, да идете на заведение. Ама аз на всеки мога да се обада. Той не ме да би се обадиш, че да покава на гости, няма проблем. На всеки мога да се обада. Въпросът е, че аз, за мен всички те са приятели и са колеги. Така че това е много важно, да има и уважение. Дойде ли време да се напише книга за Пулев или още последната глава не е готова? Не. Не само последната глава. Аз смятам, че много страници още не са готови и трябва да се дооформи книгата, така че има време. А как би звучало заглавието на книга за тебе? Как ти би написал? Как ще звучи най-добре едно заглавие на книга за тебе? Сега, на сегашната. Как ти виждаш? Нямам представа това. Този въпрос ме изненадва. Нямам представа как би звучало, не знам. Продължение в стил на колегата. А къде евентуално, макар че това е въпрос на договорки, ще бъде матч с Джошуа? Ами, ще видиме. Там са вече висша математика и игри на много високо, така че не може да се каже, може да е в Англия, може и да е някъде в щатите. Да, Уелс. Може и така. Може от Пловдив до Ню Йорк. Да. Добре, значи не си на един последен въпрос, за да може все пак да бъде... До Чикаго и назад, от Пловдив до Ню Йорк. Може, да. Какво значи напред за Кобрат в България? Какво значи напред? Как виждаш ти напред за тебе в България? Как го виждаш? Ами, виждам го още по-силно, още по-мощно, още по-умно, още по-будно, още по целенасочено и уверено. Така го виждам. Ами аз благодаря на Кобрат за това страхотно интервю. И аз ви благодаря, ще ви гледаме. Това беше, уважаеми зрители. Благодарим на... Да поздравя всички пловдивчани и да им пожелая весели празници, да бъдат по така снисходителни един към друг, да бъдат по-добри един към друг, да се обичат, да обичат България и да бъдат умни, защото това зависи от всеки един от тях. Това мога да... Тези думи на Кобрат ни трябва да забълчим. Това беше всичко от нас.